Живота е организирана хаотична система, която постоянно се старае да запази интегритета и структурата си, която обаче непрекъснато увеличава ентропията около себе си и в себе си, и същевременно увеличавайки я, увеличава и този организиран хаос. Тоест тя е хаотична система с изнесен център, който равновесен, който, нали, се опитва да го задържи максимално дълго време, докато накрая не загуби възможността си да го задържа по този начин и се дезинтегрира. Какво ни позволява да наречем нещо живо, а друго мъртво? А нас какво ни прави живи и от какво зависи дали ще останем такива? Трябва ли всичко, до което се докосваме, да е мъртво и да умира, или напротив, може да строим с живи материали? За всичко това и още много-много други неща ще говорим днес с Спас Керимов. Спас се определя като предприемач, учен, футурист, вдъхновен от науката. Говорим си за неговото ново начинание – Пневма, чиято завидна в мащаба си и потенциалния ефект цел е да вади въглерод от въздуха. Говорим и по-общо за това какво е живот и опитите на науката да създаде изкуствени клетки, тъкани и съзнание. Спас е ориентиран в бъдещето, при това със завиден оптимизъм, но едновременно и безнадежен романтик. Не мисля, че може да срещате друг човек, който може да говори за генната модификация на организмите, като си помага с референции към случки в Париж по време на Бел епок. Ако не ми вярвате, останете, за да слушате епизода. Този епизод идва малко след гостуването на Спас в подкаста на Георги Ненов «Свръхчовекът». Там в епизод 406 Спас говори за дълбочина за себе си, откъде идва, какво го мотивира и как вижда живота. Затова с Киф решихме да спестим представянето му тук, така че ако ви е интересно, сме оставили линк към епизода в бележките. Аз съм Никола Толечки, а вие сте с Агент 001, подкаста за пресечните точки на технологиите и обществото, на дигиталното и реалното, на нещата и на данните за тях. А днес благодарение на Спас и на пресечната точка на човеконцентричното и холистичното, там където се преплитат сложните отношения между човека, технологиите, природата и космоса. Партньор на подкаста е Ontotex, компания, която развива технологии, с които данните придобиват смисъл. Разработват ги умни хора тук в България, за да ги ползват умни хора навсякъде по света. Приятно слушане! Здравей, Спас! Радваме се, че намери време да гостуваш на нашия подкаст. Удоволствие. Разбирам, че току-що се връщаш от Япония, свързано с новата ти начинание Пневма. Какво прави там? Какво се случи? Ами, Япония е доста парадоксална държава по много начини. В смисъл, свръхсериозни хора, облечени в бели ризи и панталони, слушат малки детски гласчета в метрото, които им казват кога се отваря вратата. Тоест някакси трудно я побрах за 10 дни в главата си. Това първоходене ли ти? Абсолютно да, беше първоходене и бях и в Токио, и в Осака, и в Киото, но уникално е да се прави бизнес с тях. Те още имат странния начин да ти се поклонят, когато ти дават визитка. И е толкова старомодно, но е някакво толкова хубаво. И беше чудесно. Те харесват явно живи материали, харесват водорасли и мисля, че за Пневма Япония може да се окаже страхотно място. Успях да презентирам компанията поне на 5 големи събития в Токио и в Осака и може би се срещнахме с около 30-40 корпорации, така че бих го оценил като 10 от 10. Какъв е пича там? Тоест, как се презентира Пневма? Какво е Пневма? Да. Живи материали, водорасли и улавяне на въглерод, като ги събереш на едно място, правят Пневма. Всъщност Пневма е биотехнологична компания. То какво друго може да излезе от мен, ако не е биотехнологично? Използваме различни матрици, в които вкарваме едноклетъчни водорасли и други организми и ги караме да са живи максимално дълго време. И докато са живи максимално дълго време, те фотосинтезират, улавят въглероден диоксид от въздуха и всъщност са тип carbon capturing технология или технология за улавяне на атмосферен въглерод. И то директно улавяне. И всъщност в климати като Япония с влажност между 60 и 85%, което за сапиенсите е ужасно. Аз от първа ръка бих казал, имах такива концентрични кръгове сол по себе си, като изсъхвах след това, нали, излизане навън. Но за водораслите е супер.
И беше интересно. Те харесаха концепцията, материалите и прочие. И всъщност ние правим това. Тези материали са живи за определен период от време, вършат си работата и след това... Какво значи вършат си работата тук? Улавят въглерода, който трябва да уловят. Това ли е работата или материала след това е полезен сам по себе си? Той може да бъде полезен за много неща след това, защото той е просто много богат на въглерод и богат на събрана биомаса вътре в него и може да бъде използван за пренасочване на въглерод, който би дошъл, например, от петрол. Или петрол-базиран въглерод, като от примерно пластмаста, както се образува. Uh-huh. Тоест, нашите материали могат да бъдат използвани за рециклиране и upcycling, в който да прави по-качествени продукти от него. Тоест, могат да бъдат използвани в много други места след това. Тоест, идеята не е за забавяне на парниковите ефекти и на глобалното. Това е основната това идея. Е основната идея, основната идея е да намалим атмосферния въглерод mm-hmm. по много биологичен начин. И най-добрия начин, който до момента е, изобщо природата има, е фотосинтезата, макар и много неефективна, но перфектно кръгова. Всъщност, ние затова започнахме да правим материалите преди години, защото ти улавяш въглерода, намаляваш атмосферния въглерод, но не ти се налага да изграждаш никаква инфраструктура, не ти се налага да вдигаш температурата, да вадиш всякакви химикали и някакви други неща. Правиш го просто като разтелеш повече фотосинтезиращ материал. Няма не консумира електричество процеса под никаква форма. Не, квантите светлина са ни енергията в случая, което е много елегантно. А какви са мащабите на това нещо? Защото винаги като говорим за улавяне на въглерод, нали има един въпрос на мащаби, че каквото и да направим, то е мащабен, нищожен спрямо проблема. Това вие как го артикулирате, като си говорите примерно с потенциални инвеститори? Ами, в нашия случай, колкото повече повърхности покрием, толкова повече въглерод ще консумират материалите. Практически има около 5,5 милиона квадратни километра в повърхности, в сгради, само в Европа и в Щатите, които никой не ползва за нищо по принцип. Това е отгоре на сградите. Отгоре, фасади, вътрешни стени, интериорни, тавани, всичко, което се сетиш. И т.е. всякакви такива повърхности, когато започнат да се покриват с въглерод улавящи материали, вече скалирайки процеса, могат да улавят до 20-30% от световните въглеродни емисии. Защото така работи и природата. Тя няма, примерно, едно гигантско дърво в Африка, едно огромно дърво в Южна Америка, което да улавя целия въглерод. Тя има милиарди, стотици милиарди отделени точки за улавяне на въглероден на диоксид, които са всички растения. Общото не искаме да направим също. Тоест, вашето нещо, грубо казвам, си го представям като някакви пана, примерно, които са покрити с вашия материал, които имат известен живот, нали, имат годност, защото в един момент спират да работят. И когато след като мине това време, сменяш паното и старото вече можеш да го рециклираш и изцяло било и си събрал еди колко си килограма въглерод. В тая посока е. Абсолютно в тая посока. Да. Тоест това, което се произвежда, тоест това пано, стоейки на слънце, то става все по-голямо, там се трупат някакви... По-тежко. Някакви въглеродни атоми остават там. Става по-тежко, да. Става по-тежко, т.е. Да. С времето какво се прави? Това се едно взима се плочата и се слага, но как си го представяме това като продукт вече? Да, когато е продукт, когато не е технология. Може така да се върти и примерно взимаш старото, слагаш ново, взимаш старото, слагаш ново. Но ако е под други форми, например, ако е под формата на боя, защото го имаме и в такава структура, просто може да репейнтваш. Тоест да пребладишаш отгоре върху стария слой и да сложиш нов слой. Продължава се по-тежък и по-тежък, т.е. трупаш въглеродни атоми. Да, там си остава. За боята после не можеш да я махнеш обаче. В смисъл, боята си остава върху сградата или върху повърхността, натрупала си е въглерода и си го държи там. И примерно в по подобен начин хванати, пак могат дълговременно да си остане там въглерода, без да се ползва. Но когато е в някакъв солиден материал, примерно пано, както казваш, или в някаква друга формулировка, тъй като нашия материал е доста такъв пластичен и може да се използва в доста аспекти, тогава вече ти го сменяш и можеш да сложиш нов. Но другото важно нещо, което доста в момента бизнеси, с които говорим, е, че
те не винаги искат постоянно да улавят въглерод. За тях може да го пуснат за първи етап, то да умре, те да, оставят мъртвия материал в такъв случай, да си остане там, да мине някакво време. Тоест, не е 100%, не търсят 100% ефективност за това нещо. Тоест, зависи. Зависи от потребителя как иска да го види. И точно заради това нашия втори вертикал на бизнеса е ние самите да покриваме стратегически площи, а не само клиентите ни да си покриват собствените. Например, както се покриват соларни панели в полето. И те покриват определени площи, за да имат енерговземане. По същия начин ние планираме да покриваме такива неизползваеми площи, например на неизползваеми постройки, дори пустини и други неща, които са ни в по-далечно бъдеще в плана да го правим. А каква е математиката на това нещо? Каква площ спрямо какво количество? Като може някой да напомни какво количество отделям един човек, ние го говорихме на последния преди... Миналия път бяха в тона, не знам дали ще срещнем... 12 тона на човек. На в момента е per capita на година. Да. 36 гигатона е целият въглероден отпечатък, който оставя човечеството. Тези 12 тона... Ако глупа въпрос, но тези 12 тона уловени от въпросното от вашата технология прави въпросното пано 12 тона по-тежко. Нали? Това... 4 до 6 сгради трябва да покрием, за да опрем един човек. 4 сгради, 4 за, един за един човек, да, за една година. Да. Еми тия 12 тона, нали? Тия, той... ако бладизаш нещо, боята ще стане 12 тона по-тежко. Просто сме гигантски емитери. Да. Но реално, ако покрием една къща, се равнява на около 100 дървета. Всъщност това ни е еквивалента. А което така като... Значи едно дърво всъщност не улавя толкова много. Едно дърво въобще не улавя добре. Едно дърво всъщност неговата циркулярна биомаса са листата. И в смисъл той ще нарасне, нали, но... Циркулярната биомаса е тази, която най-бързо се обменя. Да, бързо оборотната и тя после дори веднага... Ще, бързо. И тя веднага ще ти влезе пак в цикъл, защото тя ще падне на земята. Ще я хапнат разни бактерии и гъби и тя се връща отново. И то сега доста важно е да помислиш колко дълго искаш да извадиш въглерода от веригата. И затова нашата идея е да натрупа бързо и да го извадим и примерно да направим някакъв продукт, който пък не изисква петрол-базиран въглерод. Примерно биопластмаса или пакеджинг, някаква опаковка или нещо друго. Тоест да го вадим бързо от системата и да не му позволяваме да влиза отново в атмосферата. Поне 100 години в момента е консенсуса, че технологията ти улавя добре. Ако поне за 100 години го вадиш от атмосферата. Така, това е много интересно. Мисля, че заслужава да го повторя. Значи дърветата, това, което лавят, много бързо се връща. Това е много хубаво. Знаете, че не са ефективни за площта, която вземат. И за това, за което се твърди, защото като някой така по-фанатичен период защитни ти каза, защо не се посадат дървета ми, защото всъщност не е ефект. Те са красиви, прекрасни са, нали, аз искам да има дървета на всяка, че се добре сред дърветата, но за това, за което се твърди, че помагат, всъщност не помагат, точно защото голяма част от въглерода, който лавят, отива обратно в атмосферата. И проблема на дърветата е, че след 100 или 200 години, примерно когато паднат и край, всичко приключи с тях, те също ще върнат целия въглерод в атмосферата. И всъщност нещо подобно се е случило в един от първите най-големи парникови периоди на планетата, когато растенията са превзели цялата суша. Тогава са били предимно хвощове и разни други такива и папрати, защото не е имало висши растения дървета, но хвощът е бил 15 метра, примерно, или нещо. Това не е имало какво да ги яде толкова. Нищо не ги е ядяло и те са като започнали масово да измират на сушата, когато са я превзели цялата, тя е колко там, 70 милиона квадратни километра или нещо такова, когато са започнали да измират, те масово са вдигнали въглеродния диоксид, защото всичко това се е разложило все пак. И тогава всъщност са били едни от най-пиковите нива на въглероден диоксид и сме имали огромен парников ефект. Тоест самите растения могат да си го предизвикват това, ако масово им се промени този крехък баланс, в който в момента се намират. Дърветата са супер, те са много добро решение, но предвид нашата не много устойчива философия на живот предимно, която после поражда абсолютно всичко друго в бизнес, култура и всичко останало, което се пропива,
по-скоро няма да позволи те да решат проблема. Ако не остане, ако не ги, след като станат, не ги сечеш и не си направиш къща, примерно, и не ги не използваш материала. Но да, в крайен остатъчно дългосрочно. Това е необоротната им маса. Да. Те листата ще са им паднали 300 пъти в процеса. И пак докато пораснат. Иначе, по принцип, ние сме говорили и преди на подкаста, че дори има грантове на американското правителство, има грантове за развитие на ГМО дървета, които всъщност могат да решат проблема, ако променим дървото, ако направим друг вид дърво, което евентуално расте бързо. И, но да, от това, което кажеш, разбирам защо. Аз познавам доста компании в долината, които всъщност правят геномодифицирани дървета, и познавам самите хора, които ги правят, и всъщност ако те биват стратегически използвани, и т.е. след като пораснат много бързо, ловят всичко, което трябва да ловят, и бъдат извадени от въглеродния цикъл, който е натуралния, има смисъл за тях. Но тогава трябва, примерно, масово да бъдат използвани в някаква посока. И ние малко се отказахме от дървета като цяло и влязохме на ниво водорасли, защото биомасата на водораслите е доста по-потентна. Ти можеш да я изгориш и да направиш биогориво. Можеш да направиш биоетанол от нея. Можеш да я направиш биопластмаса. Тоест, тя ти позволява да следеш малко по-наниско, чисто като химия, и да можеш да направиш доста продукти втори клас или второ ниво продукти. Това биоетанол, тук малко забрави химията, въглерол, къде отива като прави биоетанол, там си остава, така? Етанола съдържа въглероден въглерол. Да, просто, там си остава. Да. Но като го изгориш, ако дърниваваш, го пратиш обратно. Да, въпросът е, че ние ползваме доста етанол по едни или други причини, като вид, нали? Мисля, че това е факт. И просто им трябва по много начини, и затова по-скоро, ако примерно пуснеш от някаква хубава биомаса, го правиш, а не го правиш пак от някакви не sustainable продукти, се случва това. Добре, аз сега имам тук малко въпрос, защото като го правиш от водорасли, нали, естествено ти сравнение с всеки един квадратен метър от морето с тези водорасли, нали? Той също има някакъв улавяне на въглерод. Каква е разликата с пневма? Тоест, това е много пъти повече, или факта, че остава трайно и остава заключено за винаги? Това, кое е секрет соса? Кое е пениза? Или че ти си го отглеждаш и просто правиш повече от него? Първо е водорасло на сушата. Все едно сме го изкарали от водата и сме го сложили в сухоземна среда. Okay. В нашите материали успява да живее максимално дълго. И то вече е продукт. То се ползва за нещо и сменя някакъв продукт. Например, ако си боядисаш къщата с наша боя, не ползваш друга боя, която си има въглероден отпечатък, който има свой собствен. И второ, под различни форми на материала, ти после произвеждаш други продукти, които са вече част от този цикъл. И реално целият процес става силно въглеродонегативен. И това е причината всъщност изобщо да все едно вкарваш биологични единици в една индустрия и в едно материал управене, които не са били там досега. И те намаляват силно въглеродния отпечатък. И друго нещо, което за мен е много важно, е в по-дългосрочен план. Ние сега ползваме живи материали по доста примитивен начин. Но живите материали ще бъдат използвани много по-успешно, когато, нали, все пак и научно-изследователския процес позволи да бъдат използвани. Например, материали, които могат да се самоизграждат, да се самолекуват, самопочистват. Да зарастват, да. И по този начин, слагайки на пазара жив материал, който сега прави това, който просто да допринесе с достатъчна добавена стойност, той после отваря врати доста по-комплексни материали също да бъдат използвани там. И моята голяма визия за компанията е, че трябва да правиш технология неразличима от природата, ако искаш тя да бъде достатъчно циркуларна или кръгова и да пасне на цялата биосфера. Защото в момента има около 10-12 основни технологии, с които ние улавяме въглерод. И нито един от тях, за разлика от биологичните начини да улавяш въглерод, не може да пасне добре в цялата голяма рамка. А кои са тези? Да, тези? Ток най-вероятно искат, така като те слушам, но... Ами,
Например, технологията за директно улавяне на въглероден диоксид, така наречената DAC, Direct Air Capturing, тя е огромен вентилатор, един огромен вентилатор, който вдухва въздух в една тръба и в тази тръба има мембрани, които започват да концентрират газа. Там какво е някакъв каталитичен процес или каква е? Адсорбционен, натрупва се върху мембраната. Okay. Но може да бъде и друга форма. Но тази, да кажем, е най-лесната. Ти натрупваш всъщност върху мембраната, после трябва да... И тя работи при доста загрети условия. Примерно тя... То трябва енергия да вкарваш. 900 градуса. Да не говорим за вентилатора, колко енергия трябва. Вентилатора е голямата енергия. Да. Тук, да. И всъщност, после трябва да втечниш до 99% въглеродния диоксид, да построиш много дълга тръба под земята, да можеш да го инжектираш под океана. И всъщност петролни гиганти са готови да построят тръбите и да направят... Те ги имат, да, защото те с тях са вадили... С тях са замърсявали. Да, с тях са замърсявали. Те с тях са замърсявали и сега с тях ще искат да почистят. Така че, например, технологиите за директно улавяне изглеждат така. И когато питаш откъде идва енергията... И колко въглероден диоксид се тока, който върти вентилатор. Точно така. И те в повечето случаи казват, ами соларната енергия и вятърната енергия става толкова ефтина, да, че... Да, там пиковете на вените, да, всички така. Не, че ние ще си го ползваме, да, това. Да, и при биткоина вече. И на мен това не ми харесва като цяло. То звучи също, че както и дата центровете за AI, да, по същия начин ще се възползват от тая прекрасна, нали, вятърна и соларна енергия. Докато когато използваш фотосинтеза, ти имаш една поредица от ензими в тази клетка, които ти спестяват всичко това. Няма вентилатори, няма втечняване, няма тръби, няма петролни гиганти. И в повечето време ти разчиташ просто на едни клетъчни системи, които са самовъзпроизвеждащи се автомати, органични, които да ти колекционират този въглерод и то те даже ти го колекционират в органични съединения. Въглехидрати, дълговерижни масни киселини и всичко останало. И всъщност, вместо цялата тази, за моето око и за моя поглед е лошо съшита поредица от технологии, вместо нея по-скоро си блъскаш главата как да поддържаш тези биологични, органични автомати достатъчно дълго, за да могат те да си свършат работата и да не замърсят повече с нищо и да не искат никаква енергия от никъде. А това, всички тия технологии, има ли нещо, което реално в момента се прилага и някой го прави или всичко е на етап иновация, идеи? Какво е нивото на матуритет на... цялата сфера. И какви са алтернативите на този Direct Air Capture? Да, има много алтернативи. В смисъл, има ли работещи? То нали имаше една награда, как се каже, дето там някакви милиони обещаваха. Да, Мъск е участвал в наградата. Има награда, тя все още си работи, който хване 1 гигатон. Тоест, какви са условията? Който хване 1 гигатон. Трябва да хванеш 1 гигатон. Това са 1000 мегатона. 1000 мегатона. 1000 мегатона или 1 милион... 1 милион тон. Тона, точно така. Тон, мегатон, да. Това за единица време точно. Не 1 милиард тон. 1 милиард тон, да. Точно така. Да, 1 милиард тон. Това трябва да го направиш до 2050-та или до 2040-та, зависи, okay, нали, защото до тогава вече ще сме повишили температурата с необратимо, според IPCC. Ами, тъжната статистика е, че миналата година са уловени 40 мегатона. За цялата планета. 40 милиона тона са ловени от изкуствени... Не, всички... и дървета, и водорасли. Не, само човешки. Всички човешки усилия са резултирали в 40 мегатона. А каква е, пак на нърдски въпрос, каква е гъстотата на... Как изглежда един мегатон въглерод? Колко е голям? Ами... Той се изчислява по-скоро в маса, не в обем в случая, да, защото, нали, иначе не мога да ти дам точно сравнение един мегатон какво значи, но значи огромно нещо. В смисъл не е никак малко. И точно заради това да повлияваш атмосферата по такъв начин и да влияеш на атмосферно ниво, го могат само директните технологии. То това е големия проблем и затова всъщност Direct Air Capturing все още е най- cutting edge технологията в момента,
защо и е на най-предна линия, защото тя може да улавя ниско концентриран въглерод в атмосферата, който е 420 ppm, което е много разредено. Докато другите по-стари методи, те искат концентриран въглероден диоксид, за да улавя. Директно от комина на топлоцентралата. Да, точно така, да. Обаче ние все повече имаме разпръснати дифузни замърсители, автомобили, да, крави, купищи, хора, пръвящи крави. Гнищи листа, както да, разбравяме. Да, доста неща го правят. И в смисъл не можеш да си позволиш само да сложиш, нали, да сложиш инсталации по различен тип индустриални сгради. И всъщност за това вашето нещо е доста интересно, защото може да се дистрибутира. Просто, той изисква ли как е с концентрацията? Не, природата си е решила концентрационните проблеми с един брилянтен и най-разпространен ензим на планетата, може би, който се казва Рубиско. Той обаче е супер... той е като ензим Квазимодо. Не става въобще. Тя така някакси го е залепила и съшила еволюционно, че да прави нещата както трябва, но той е много неефективен ензим. Поразително неефективен. Често вместо въглероден диоксид обръща и хваща кислород. Само от това трябва, нали, да бъде, нали, достатъчно да се разбере, че той бърка по най-важните параграфи. И затова, но той всъщност е ензима, който улавя първия ензим, който улавя неорганичния въглероден диоксид и го вкарва вече в цикъл, който да го превърне в органично съединение. Така че той е контактната точка и разбира се, клетките, било то във вода или на суша, те имат въглерод концентриращи механизми, които са поредица от други ензими и други компартментализации на клетката. Има дори цели органели, някои водорасли, които имат въглерод концентриращи способности. Така че тя си е устроила нещата да го прави сравнително ефективно и по никакъв начин не й пречи, че е разреден във въздуха. Аз искам, докато не сме избягали от темата, един нърдски също въпрос, защото ти каза, че ние хората с нашите технологии сме уловили еди колко си тона. Това какъв процент е от естествено уловените от океаните, дърветата, горите и всички мидички? 0 точка с няколко нули и 4 накрая. Както и един човек от деля, разбрахме 12 тона на година, да. Така че като разделиш, ще разбереш, че са не мога на ум да го направиш. Да. За жалост, западна цивилизация, за жалост, отделя повече, някакси то се предполага. Защото... Те тия 12 тона, ние като говорихме на предния подкаст, има това е 12 тона, е средното за човек, но има американски човек, дето е по 36 тона. Точно така, да. И има няколко стотин килограма в африкански страни, защото те просто карат колело. Да. Точно така. Да. Добре, тоест това означава тези нула с много нули отзад. Това означава, че ние имаме много ордера в Magnitude въобще да подобрим, за да можем да можем дори да направим някакъв минимален... Затова в момента не искам никак да звучи като някакъв екологичен, апокалиптичен сценарий. Алармизъм. И, нали, да нагнетявам екзистенциален страх. Но всъщност... В момента всички възможни технологии за улавяне на въглерод или за редуциране на въглеродни емисии трябва да бъдат използвани и трябва да се опита всичко възможно. Както в антикрехкост Талеб казва, че ти трябва да се презапасиш от стотици опции, както всъщност прави еволюцията. Хиляди абсолютно редундантност трябва от всякъде. Точно така. Трябва да действаме по същия начин, защото се намесихме в достатъчно комплексни и финни механизми и сега искаме да го решим по един доста пазарно ориентиран начин, а пазарно ориентирания начин тук няма да работи. А какъв е пазар тук? Защото тук ми звучи, че е изцяло комплайенс, регулация и така нататък. Няма какъв е пазар. Имаме въглеродни кредити. Ние ще опитаме да го направим на пазар. Това е регулация. Има два пазара в момента, където си се търгуват кредити в Калифорния и в Европа, но един тон е $92. Тоест, да го купиш, нали? За да го ловиш, средно е около между 4 и $800. Така че все още трябва да се налее много R&D пари, т.е. капиталово вложение гигантски, за да можеш да паднеш под, нали,
цената за търгуване на това нещо. За вашата технология може ли да се говори вече в такъв... За... Още на не. Това ниво или още на ниво още материал и да, не на ниво продукт? Със сигурност няма да е толкова скъпо. В момента най-скъпите тонове за улавяне са около между... Нали, излязоха новини преди два месеца една швейцарска компания, че може да улавя за около 350 евро един тон чрез Direct Air Capturing. Но общо Direct Air Capturing е между 600 и 1000. И просто... Това изключва, нали, и капиталовите вложения в инфраструктура, нали, които биха били милиардни. Така че сме доста далеч от обозримо скалиране на процеса. А какви други технологии има? Ами, те са една голяма поредица от прекомбуционни, посткомбуционни, не знам дали да влизам в детайла за тях, защото някои от тях са така, те са доста, в смисъл, те са доста... близко до горенето. Да. Но да, как да направим така, че да гориме без да излиза. Да, да. И къде и как да се улавят. Въпросът е, те са доста добре разпознати. В смисъл, те са на технологично ниво на готовност, те вече са си разпространени технологии. Примерно, катализатора в повечето бензинови коли е такъв тип технология. Тя е посткомбуционна технология. Да, точно така, да. Ама мене лично много повече ме вълнуват технологиите, които могат директно да влияят на атмосферно ниво и да са на планетарно ниво да действат. И всъщност тези, които са сайт-специфик, такива, които са на специална точка, на където излиза въглерода или където влиза, не са ми толкова интересни, защото те ултимативно няма да доведат до контрол. Да, въпросът ми беше по-скоро за ти, които са ти интересни, нали? Освен Direct Air Capture с мембрани, какво друго съществува? Предполагам, че си... може да ни разкажеш. В смисъл, той Direct Air Capturing си е цяла амбрела. В смисъл, в него има доста варианти, които го правят. Някои могат да го правят с мембрани, други могат да го отвеждат по друг начин, но като цяло цялото нещо се нарича Direct Air Capturing. То де-факто вашето зло, те не попадали под този амбрелата, защото вие го хващате директно. Абсолютно. Той може да бъде, даже биологичното вече може да се разпадне на повече, защото ние примерно го правим с цяла клетка, но има хора, които търсят да го правят само с ензими. Например, ензима, който улавя да прави същото, което правим ние с цяла клетка. И вече голямата разлика между нас и повечето други технологии е, че ние не искаме да построим един огромен завод или едно огромно... хале, от което да изсмукваме много от атмосферата, а ние искаме да правим материали, които да разпръснем на много места. Тоест да използваме максимално биомимикрично какво прави нали, всъщност природата. Защото повечето такива технологии си казват максималната ефективност ще достигнем като на последно ниво на технологична готовност ще построим огромна фабрика в Аризона и там ще дърпаме всичко. Но това означава ли, че чак там става смислено, а преди това всичкото е... Точно това е, че не искаме да покажем или поне да опитаме, защото нали, и за нас още не е абсолютно сигурно дали би работило преди да стигнем до това голямо нещо или в нашия случай до една гигантска оранжерия, примерно, където това да се случва, която да е хиляди квадратни километри или нещо подобно, да го направим докато правим продукта. Тоест докато изработваме технологията. Днес ще бъде в една, две, пет хиляди, сто хиляди сгради и ще има достатъчен ефект, примерно да хване 1 мегатон, 2 мегатона, 40 мегатона и примерно да мачне това, което правим в момента. Тоест това е по-скоро целта, да го направим по същия начин, както всъщност го прави флората. Тоест не отиваш да построиш нещо веднага, не правиш гората от край до край. Всичко става първо с фиданките и те порастват, стават по-големи. А какви са тук всъщност самите технологични челенджи, които имате? Защото не сега така да намажеш водорасли върху като боя на сграда и те да фотосинтезират, изглежда малко. Какво ги държи живи? Има ли органична среда? Има ли някаква захар там, която се свършва? Доста комплексни са нещата, които ги държат живи. Повечето обаче, са трейд секрети, не мога да ги кажа. Okay. Но със сигурност трябва да се грижиш за тях.
Тоест, те трябва да имат доставка на определен тип нутриенти, които ние по принцип ги зареждаме предварително. Това е пребоядисването, е нов слой нутриент или може да си представяме? Може да бъде използван по този начин, но със сигурност и първия трябва от някъде да му е окей. Така че те имат нужда от вода, светлина и малко нутриенти. И това нещо, примерно за да бъдат живи една година или две години или нещо подобно, ние се опитваме да им го осигурим от самото начало. Тоест в началната бака боя има нутриенти за две години и фотосинтеза. Да, така да си го... тъй като клетките са доста неустойчиви и те няма да доживеят дори да хванат това, с което ние сме ги заредили. Тоест, те ще загинат по-рано. Примерно на третия, шестия месец ще започнат да отмират. Но докато го правят, трябва да имат този достъп. Тези материали, които не са под формата на боя, са солидни, те трябва да бъдат увлажнявани периодично. Всъщност, ако примерно сега всички тези завеси тук са направени от материала, те периодично трябва да бъдат увлажнявани. Трябва да ги поливаш, то си е растение. Да. Но може да бъде автоматизиран процес, както примерно работим в момента над него. Да, автоматизирано увлажняването, защото то няма да е точно поливане. Да. Май. Няма нужда да е поливане. А пък в региони с изключително влажен климат, спекулираме като се още. Да, спекулираме се още, ще правим тестове, може да не се наложи това. Защото парното налягане на водата е достатъчно високо върху материала, заради високата влажност, че да трансфера на водни молекули да е достатъчен. Това и не е чак такъв проблем, трябва да поливаш материал. Не е голям проблем, да. Особено ако е автоматизирано, да. Докато ако е като боя, за сега няма нужда от подобно нещо, защото слоя е много тънък и те имат директна комуникация с водата във въздуха. Аха, т.е. дори когато е сухо, пак си набавя... Ако е вече много тук сухо... Тук със сигурност сте гледали лишаите, примерно, или някакви такива... Те живи ли са, не са ли толкова беше там, че хем живо, хем не, е вече много интересно с лиша. Със сигурност живи. През повечето време. Mm-hmm. Зависи. Ако понякога, нали, като изпаднат в някаква анабиоза, или т.е. състояние на минимален живот, не изглеждат много живи. Но когато има достатъчно хранителни вещества, се посъживяват. Но горе-долу да. Нещо да, малко е рано да влизаме в дефиницията на какво е живо. Аз мисля, че точно това ще правим, защото е месеца на живота на Рацио. Така че една минутка за дефиниции какво е живота. О, добре, тази дефиниция ми е от любимите. Мисля, че заради нея като цяло изкуствения живот ми е, може би, най-интересната тема от науката. Ами, аз винаги съм считал, че физическите обяснения за това какво е живота, а не биологичните, са по-точни за него. Така. Например, че живота е организирана хаотична система, която постоянно се старае да запази интегритета и структурата си, която обаче непрекъснато увеличава ентропията около себе си и в себе си, и същевременно увеличавайки я, увеличава и този организиран хаос. Тоест тя е хаотична система с изнесен център, който равновесен, който, нали, се опитва да го задържи максимално дълго време, докато накрая не загуби възможността си да го задържа по този начин и се дезинтегрира. Това умира, тогава престава да е живо. Искам вид сред в хаоса, ама нещо не мога да го измисля. да пусна тук елемента с предава с възпроизвеждането и с предаването на информация. Не е ли съществено? Възпроизвеждането е нещо като спасителен пояс за живота, да продължи този луд хаос и да ресетне, да рестартира системата, така че една умираща организирана система, която до момента е функционирала добре, да може да предаде едно зрънце, или в случая един сперматозоид и една яйцеклетка, или други репродуктивни начини,
и да се продължи това нещо като изначално. Като го направи малко по-добро. Там има и оптимизационния елемент, който... То според мен не оптимизира, а както си говорихме за концепцията за антикрехкост, то създава предпоставки за оптимизация. Стотици мутации, стотици обърквания. То дори не е целенасочено. Има малка целенасоченост като кросинговъра и някакви подобни неща, които, нали, те все пак се опитват гаметите да ни помогнат малко за следващия рунд. Обаче в повечето случаи, което е гениалността всъщност на системата, грешките, които тя е натрупала през времето, са и потенциала тя да се оптимизира. Което е гениалното в случая. Това ще трябва да го разясниш с натрупаните грешки. Ами, ние натрупваме мутации през цялото време. Така. Мутациите са, нали, някакви нефатални грешки. Тук кажеш, ние имаш пить един организъм или колективно вид. Без рака щеше си още амеба. Общо взето, да. Това много ясно и добро казано. Точно така е, защото, но нека говорим на организмово ниво. На организмово ниво какво се случва? В началото започва добре, всичко е супер на 128-та клетка, чувстваме се добре, въртим се в кръг, после има цяла матка, в която се разпростираме, което все още са прекрасни моменти от живота. И всъщност след като вече излезем буквално на сухо, започваме да се сблъскваме с обкръжаващата ни среда и естествено генома ни не е много стабилен и всичките системи, които го държат уж стабилен, и той започва да мутира, т.е. мутации започват да възникват в някакви съвсем случайни места. Също така започват да се променят и системите, които държат генома, епигенетични, опаковката, някои други ензими и всичко останало. И ние през целия си живот всъщност, целият ни живот е функция за натрупване на мутации. И тези натрупани мутации, за някои 99,9% тези мутации са нямат никаква стойност. В една много малка група от тях имат ужасна стойност и става рак, умираме и се случват всички тия неща. И в една друга крайност на тая, може би не съм сигурен дали е нормално гаусово разпределение, в една друга крайност те са точно този пакет от подобрения и апгрейди, които гаметите ще пуснат за следващото поколение. И те ще бъдат по-адаптирани, ако случайно тази мутация, която се е случила в майчиния или бащиния организъм, им послужи за нещо. И затова натрупаните грешки през живота ни се крият потенциала да бъдат апгрейдите на нашето потомство, което може да се свърже и в много мистифициран и митологичен аспект за родова памет и пренасяне все едно на гена и белега, както го наричат примерно фолклорно хората. Тоест, всъщност това прави много от начина ни на разпространение. Аз докато се подготвях крайно недостатъчно за този разговор. Днес попаднах на нещо, което много ми, така ми стана интересно, исках да те питам. Има, както има strong AI и weak AI позиция, има и strong life и weak life. Значи strong life, може да ги бъркам. Едното е, че живот не може да се говори за живот без да се приеме химическата среда, в която се развива. А другото, където е Ивон Нюман, е, че... Какво значи химическата среда? Че ако не е органичен, не е живот ли? Не, ако не си ти, твой разредител е вода и всъщност ти това, което определя, е водата, въглерода и, нали, химическата температурата, цялата ти, цялата химическа среда, в която живееш. Okay. А strong life, или как беше че всъщност това не е нужно. Тоест, че може живот... Това е weak. Това е weak, че не е... Strong е... Трябва да си фундаменталист. Има фундаменталисти в artificial life или в домейна за изкуствен живот, които казват, че ти не можеш да разделиш свойството живот от физическия субстрат живот.
Тоест, ние сме водата. И живота, това е стронг вече. Да, това, това е стронг. Да, да, това е стронг, okay. Защото те трябва да са залепени винаги. Тоест, това отрича ли живот в друга среда, пак да го наричаме живот, примерно някакъв базиран на силици и не на въглерод? За сега го отрича. Тоест, ако има разумна. Тук разумно, не, ще, може, да не се може да не е разумно. Добре, не, но ако има форма на живот, която вместо въглерод използва силиции, тези фундаменталисти ще кажат, това не е живот. Да, фундаменталистите са консервативни хора. Mm-hmm. Изначално. Те обичат mm-hmm. да спазват някаква изначална дефиниция, която емпирично, нали, естествено е вярна, но въпросът е, че те не позволяват гъвкавостта на това да интерпретираме какво значи изкуствен живот. Защото те, например, биха отрекли сегашния AI да бъде живот под каквато и да е форма. Тоест не може да имаш виртуален живот. Да, да. Което, що да не може. Ти не можеш да го имаш, не че не можеш да го имаш. Не, ти по-скоро, не е живот, нещо как друго. Ще му викаш? Ти си откраднал mm-hmm. свойство на живота, но си го разделил от субстрата. Защото субстрата mm-hmm. в случая е сравнително грозен дата център, който mm-hmm. и една невронна мрежа, нали, която е нахранена с много данни, и субстрата е друго нещо. То са друго нещо. Платки са и някакви други неща. Но има субстрат, нали? Но, има, но, чакай, ако има това, дигитална среда. Ако е това определението, аз мисля, че това е пример с силициеви живот, който е там в някакъв втечнен метан и не знам какво беше, какво беше разредителя. Той също си е живот, просто е в има друг субстрат. Той си има негов субстрат. Е, да, нали се забрахме, фундаменталистите вярват, че има един правилен субстрат. Точно така. В смисъл, че ти трябва да го закачиш към тази органика, от която е произлязал. Точно, там го закачиш към друга органика. Тоест, нали, те отричат виртуалният дейта център, нали, каквото и да направиш дейта център, че не може да е... Дейта центъра не е жив, така да кажем. Да. Дейта центъра не е жив. Но както може да се досетите, аз съм много далеч от тази хипотеза. Да. Моето разбиране е, че живот могат да се нарекат много неща. И всъщност аз съм по-скоро за другата хипотеза. И то даже в нейната, да, в нейната абсолютна крайност дори смятам, че по-скоро трябва да гледаме. Защото за мен е структурата не е предхождаща свойството. А свойството е единствения начин да обозначиш нещо като живо или не. Добре, веднага въпрос в твоята по-широка дефиниция. Да. Тогава живи ли са корпорациите и държавите? Със сигурност, да. Тоест, в твоята... Окей, не, това между другото, защото фундаменталист съм сигурен, че смятат, че Microsoft не е жив. Да. Те докато ти смяташ, че Microsoft е жив. Това е жив организъм, а всички работещи в Microsoft да умрат, да наемем нови, Microsoft ще съществува, въпреки че всичките му емплоите са умряли. Моето схващане е, например, че целият интернет е жив, като отделно entity, което, нали, ние сме доста подчинени на комплексността му и на неговия живот и дори на неговото, тук вече стане, нали, ще штракне псевдонуката, на неговото его. Нали, ние много трудно още се опитваме да разберем как ние нашето волеизлияване как работи и нашата мотивация как точно всъщност възниква като колективно, дали тя е emerging property, т.е. възниква... Емергентно свойство. Емергентно свойство. Емергентно свойство. Добре, тук е директен превод, което много ми харесва. Добре, емергентно свойство ли е всъщност волята ни, нали, според Саполски от последната му книга, въобще нямаме свободна воля. И аз съм в тая лодка. Аз там липсата на свободна воля. До подкаста, мисля, че ми е достатъчно, но да, той е радикален. Той отчаиваш винаги, разбира се, в неговите виждания, той отчаиваш и неговото, нали, биологично подчинение, на което ние съзнателно или несъзнателно сме, винаги е част от играта при Саполски. Но все пак да не забравяме, че човек е наблюдавал 40 години шимпанзета или не точно шимпанзета, но маймуни. Всякакви маймуни, да. Много са му интересни книгите. Да, гениален е. Тук по-скоро въпросът е, нали, да интернет е ли е жив или е част от суперорганизма, от който хората са част, нали, просто е... Има термин за това и един страхотен учен, който е сравнително отхвърлен от научната общност, което е любопитно, Кен Уилбър, той постулира идеята за холони. И холоните... Холони. Холони, да. Е, но пак... то такова хол създава и от такова го се едно цяло... Мисля, че е с L от трудните букви. H-O-L-O. Да, холо. Холо. Пак е от хол цяло, но
точно това е идеята, че то не е цяло. Например, човешкият организъм е един холон. Но една клетка в човешкия организъм също е холон. Тоест, тя има собствена цялост, т.е. собствено състояние на self или на аз, но е част от по-голям аз, който също има други свойства и я дърпа на различни места. И холони нагоре и надолу до безкрай. Костенурки отгоре до долу. Да, костенурки отдолу. Да, но всяка костенурка той я наименова като холон. И всъщност в абсолютно инфинити стълбичка е цялото нещо. Шегата за костенурките ще я линкнем в епизода, за който... Черевния биом, всъщност, и доколко ти взимаш решенията си, и доколко ги взимат бактериите, които живеят в червото, които ако ти се разсърдат, повярвай ми, не е добре. Решенията се променят. И могат всъщност да се оказват. Те си може знаеш по-добре от мен, че се оказва, че като се разсъра, всъщност могат доста така, доста грануарно да артикулират какво точно искат и да те накарат. Примерно, моите много обичат бира. И затова в един момент ти се допил. Ама то точно така, между другото. В един момент ти се допил, защото ти свикваш на нещо и после извънш като дойде октомври, като кажеш, тук няма да пия бири, те се разсърват някъде около 10 октомври. Според мен... Ние за нас като Homo Beyond сме някъде като през 1640 година в Великобритания, когато двукамерният парламент се появява и се дава власт на ниската камера, която, нали, камерата на лордовете е доминирала, обезглавяват Чарлз Първи или нещо такова и все пак народа се вдига. В нашия случай долната камера на парламент са бактериите. Те сега се вдигат. Ние тепърва чуваме техните права и други неща, с които започваме да се съобразяваме, защото до момента сме се съобразявали предимно с еукариотите в нас. Тоест със сложните клетки. Черен дроб, мозък и други неща. Това са лордовете, общо взето. Докато целият ни биом и то микробиом и то не само чревния, бактерии доказаха, че има и в мозъчния ликвор в момента. Тоест те са на много повече места. Тоест те не са само blue color workings в червата, ами те са и на други места и работят и на по-високите етажи. И според мен този ренесанс, тази декапитализация на неврона, който да управлява всичко, а че всъщност решенията на Homo Beyond, който е наше тяло, се взимат от всички клетки, ще става все по-евидентен. И за това даже, ако питате мен, аз смятам, че примерно в пневма водораслите също трябва някакси да имат акции в компанията. Или по-скоро всички да участват. И някакси, ако трябва да приемаме... Ако правата да... на водораслите. Те не са права. Те по-скоро... За живи там няма, поне съм. Защото ако разтелеш достатъчно добре дефиницията за изкуствен живот, става изключително лудо цялата ни правна система и социална система как функционира, защото тя се осланя на няколко доста важни фундаментални принципи, които са, че доста неща не са живи, а те всъщност са примерно. Да, както и другото, не е това на Саполски бомбшела, и аз ако може да използвам тази българска дума, така. Че се основава на принципа, че ние имаме воля. И това че, е второто нещо. Да, а то всъщност се оказва, че... Без воля съдебната система точно, има проблеми, това е ясно. Да, и ти знае на всичките тезите на Саполски. А представи си всъщност... да слезеш по-надолу и да кажеш, че доста други неща са и живи на всичкото отгоре. Ние, нашата правна система, по принцип, тя дели хората и другите живи на съвсем, нали, видимо да убиеш човек и да убиеш куче, има огромна разлика в нашата правна система, така че хем тя няма съмнение, че кучето е живо. Нали. Да, тази стратификация, човекоцентризма си е от сериозните религии все още, на които ние ги обожаваме последните 300 години, така че това със сигурност, но точно такъв тип научно обосновани дефиниции за това кое е живо и кое не е, могат да променят изначално много аспекти. А къде са лимитите на това, нали, ти като кажеш да бутнаме дефиницията за изкуствен живот? Достатъчно кажи, дай edge case-а, нали, на къде е края? Нали, ако отидем в абсолютно другия край, ставаме будисти и камъните също са живи. И, нали, така, там... Най-малко отвъд, според мен, отвъд граница. Да, това е отвъд. И попита къде е края. От другата страна. Това да кажем, че от другата страна на бариерата. Според мен всички самоорганизиращи се комплексни системи могат да притежават свойството да бъдат живи.
съседите пред блока, като, да, като паркират и оптимизират мястото на полявата отпред. Ето, паркинга е жив. Да, паркинга е жив. Абсолютно, в смисъл, смятам, че... Да, е самоорганизираща за комплектна система, като да го гледат всеки ден. Би като трудният проблем за, на съзнанието, the hard problem of consciousness, който е философски дебат последните няколко хиляди години, постоянно ни фокусира в това, че съзнанието би отделило живото от неживото и аз смятам, че науката и предстои, и тя вече започна огромен завой в това да не изследва съзнанието, а да изследва комплексните самоорганизиращи се системи, които могат да се учат и движат. Чакай, защо съзнанието да раздели? Значи лишия няма съзнание, няма съмнение, че е жив. Няма съзнание? Това снямането на съзнание също ще е дефиниционна битка тежка. Точно така. И тази лудост следва, нали? Но смятам, че общия терен, на който може да се работи, са комплексните системи. Тоест, защото, например, Microsoft, както говорихме, е комплексна система, иерархична и всичко останало. Тя имитира живота по много начини. Го имитира или всъщност си е жива, не го имитира. Говорим за корпорацията като жив организъм. Да, която е съвкупност. Някакси тримата се съгласихме, че е жива. Които работят в нея. Очаквах поне един да каже не бе, корпорациите не са живи. Естествено, има собствена памет. Има памет, има цели, има амбиции. Има воля, която е повече от волята на съвкупността на частите. Да. Нали сега, примерно, ако е комплексна система, но не е такава самоорганизираща се и адаптивна, защото това е също супер важно. Завод за автомобили, който е напълно автоматизиран, но не е, някакси него не го чувстваме жив. Него не го чувстваме жив. Защото няма нищо живо в него. Microsoft все пък има хора във всеки един момент. Но пък завод за автомобили, който не е напълно автоматизиран, вътре са много човечета, които трябва да построят някаква квота, е доста жив. Въпросът е с какво се различава завода за автомобили от костния мозък, който произвежда по няколко стотин трилиона на клетки постоянно, ги произвежда нон-стоп, конвейерно. В смисъл, какво... Защото един завод за автомобили по-скоро прилича на орган. Тоест, органа не изглежда напълно жив все още, но може да е част от нещо по-живо. И точно тази... От една економика. И пазара, и например, нали, свободния пазар със сигурност живо същество. Е живо същество. Поне по тази по-широка дефиниция, която може да сложим за изкуствения живот и тази слабата дефиниция, която да няма субстрат, защото пазара, той има субстрат, но по-скоро пазара е единственото емергентно свойство, което ние сме извадили от всички корпорации, всичко отдолу, което го прави и ние не ги разглеждаме тях, ние разглеждаме само него. Както в момента разглеждаме, нали, language моделите, които стоят зад AI по същия начин. И всъщност това може да ни даде много ясна представа кога сме се загубили в волята или в посоката на нещо гигантско и колективно, от което сме част, и когато не сме в случая. Да, то това е. Тук е въпрос, че говорим за живи неща на различни нива. Се едно, въпреки че ние сме съгласни, че ти си жив и Microsoft е жив, вие не можеш да си поговориш с Microsoft. Може да си поговориш с един служител. Не може да си... Това е цялото. Това е все едно един твой неврон да си поговори с моя целия мозък. Нали? Няма как да стане тук, понеже на различни нива. Аз тук искам малко да върна пак към нещо, което е човешко съвместимо, т.е. нещо, което ти би нарекал живо и ти би си поговорил с него и то би било на твоето ниво, не като корпорация или държава и там. Там от една страна, както ти каза, ние купаем през дигиталния субстрат с много NVIDIA да направим нали, в дигиталния субстрат нещо, което да наричаме живо. От друга страна, знам, че ти нали, се сблъсква с доста неща, в което се опитваме от органичен живот да го направим това живо, от чакове, от джаби. Откъде очакваш за първи път да дойде нещо, дече кажем и това е живо. Ама така всички, не само ние тук някакви трима да си мислим, че Microsoft са живи, а хората на улица и, да кажат това е живо. Бе. И преди да отговориш, защото навлизаме в тази тема, защо вече не сме видяли изкуствен живот, базиран на биомиметизъм, нали, някой да хване, да каже, окей, аз тук измислих как направя най-простото ДНК, което да може да направи няколко прости протеина, които да се размножат дори само за демо, нали, за да демонстрира, че това е възможно. Защо още не сме увидяли още това нещо? Толкова ли е трудно?
Ами, значи първо, за първата част, това дали ще имаме комуникационен канал с това entity или с това същество, не съм сигурен дали ще бележи момента, в който то ще е живо. Може би напълно за, съгласен, че не е така. Примерно с широката публика то ще изглежда така, защото за доста хора ChatGPT в момента изглежда доста жив заради комуникационните аспекти. Това е много интересно. ChatGPT изглежда интелигентен, но не да. Жив. Тоест, ако ти попиташ някакъв средностатистически човек, ChatGPT умен ли е, той може би ще каже да, но жив ли е, ще каже не. Той е в субстрата му, е NVIDIA. Да, може би ще изглежда така. Просто защото нашата психика работи доста история базирано и смятам, че в момента, в който започнем да създаваме все по-антропоморфни структури, те ще започнат за публиката да изглеждат по-живи и да започнат да ги наричат живи. Тоест, формата за нас е доста важна. Много е важно. Затова като направиш един робот хуманоид и веднага включва някакви такива рефлекси. Нали? Дори само да има крайници, които се движат и включва съвсем друг рефлекс. Ние разсъждаваме много архетипно. Например, ако видим нещо, което е бипедално, т.е. има два крака и се движи, ако видим нещо, което е изправено и е колкото нас голямо, например, много по-лесно бихме го нарекли живо. И тук по-скоро имаме еволюционни трудности по въпроса, еволюционни слепи петна, когнитивни слепи петна в това да дефинира, за дефиницията, защото ние имаме нужда нещо да прилича на нас, за да го оживим. И всъщност погледа на науката трябва да е точно в тази посока, безпристрастно да посочим нещо, което вече е живо, независимо, че не прилича на нас. И оттам тръгва всъщност идеята да създаваме структури, които проявяват свойства на живот, не приличат на нас, но очевидно са живи. И ако ги правим от органични материали, например от неврони или от жабешки стволови клетки, независимо от какво, по-скоро ние се връщаме при фундаменталистите, за да им кажем следното. Окей, съгласни сме с вашата дефиниция, субстрата трябва да пасва на свойството, ми тогава да вземем да фабрикуваме и субстрата да е органичен или и субстрата да е същия като нас, за да създадем същите свойства. Ето тук това да кажа за при фундаменталист, то важното е кое ще се работи. В края на краища, ако метода даде резултат, няма значение, че е с субстрата, който фундаменталистите харесват. Нали? Важното е да стане нещо, дето ще му викаме живо. Със сигурност. Ние в момента това ще го виждаме все повече в посоката на AGI и всичко останало, което предстои за изкуствения интелект. Обаче, възможността, в която ние сме видели как тренират органични системи, как работят органични системи, колко енергийно ефективни са органичните системи. Това е впечатляващо, да. И колко пространство вземащо ефективни са органичните системи, със сигурност ще бъде използвано и затова wet wiring и мокрите компютри и всичко останало те първо предстои да изглежда все по-постижимо, не за друго, а защото биосферата ни се намира в този и вид с някаква причина от всички безкрайни възможности да бъде структурирана на нашата планета по определен начин, тя изглежда така. Нали, не растат платки на NVIDIA вместо листа по дърветата с причина. Това, че нашия инструментариум технологичен до момента ни е позволил да да редим транзистори на определени микроповърхности и всичко останало, е само едно от решенията. От безкрайно много решения. И то сега ще сработи, да, супер, и най-вероятно ще произведе нов вид. Например, този изкуствен интелект, облечен вътре в някакъв андроиден робот и нещо подобно. За мен е тотално това ще е просто една бръмка от видообразуването, на което сме свидетели. За мен е цялата идея да правим изкуствен интелект, цялата идея да възпроизвеждаме живота изначално е етап на видообразуване. Тук
тук не мога да се спра с въпроса, ти виждаш ли ни да съжителстваме с друг вид след това, което направихме с неандерталците? Аз не съм сигурен. Това, което си мислиш, че сме направили Харари, с неандерталците. Да, какво Харари смяташ, че сме направили да, с неандерталците? Тоест, въпросът е, че ако има друг вид, който ние възприемаме като равен, нали, имайки преди всичките терминатори и така нататък, нашето отношение, това ние въобще способни ли сме да съжити? Виждаш ли го съжителство това? Или е winner takes it all? Може би за първи път от... Както сме цивилизационно активни, за първи път, може би не сега със сигурност, но за първи път ще се налага да, докато видообразуваме и да видооцеляваме под една или друга форма, защото най-вероятно тези нови видове, за които говорим, ние ги построяваме по един парадоксален начин да се справят много добре в... интерсъбджектив системите, в които ние работим, тези междучовешки системи, в които ние работим, като междучовешки системи, като икономика, като пазар, като пари, като иновации, като стойност на труда, която полагаме и като цялата фикция за работа, която имаме, която, нали, да ни дава достатъчно добавена стойност, че да оцеляваме. Тоест, в нашите механизми за оцеляване, докато това видообразуване става, те стават доста добри в тези механизми, колкото добри сме и ние. И всъщност, за мен конкуренцията с нови видове ще бъде абсолютно неизбежна. Дали тя ще бъде военна и ще се милитаризира всичко и ще видим тези сценарии, които сме ги виждали, нямам представа дали ще изглежда така, но със сигурност ние ще сме подложени на естествен или вече в случая много хибриден отбор, на който ще сме част от който ще сме част всички. И може би, влизайки в тази постхуманистична ера, за първи път човекоцентристката хегемония ще бъде малко разклатена, поне тук, на тази планета. Но не съм напълно сигурен как точно ще стане. Може да не изглежда въобще така, както си го представяме. То със сигурност няма. Да, в смисъл, трудно би било. Но със сигурност ще, появявайки се нов вид, той ще трябва да вземе своята екологична ниша. Билата тя и в, не само в биосферата, ами и в ноосферата. Всъщност ние сме много по-оплашени. AI каква екологична ниша ще заеме в ноосферата ни? Ноосферата е сферата на идеите и на информационното. Да, сферата на ума, която все едно. И ние сме доста по-заинтересовани в момента да разберем дали можем да слагаме граници там, и затова доста повече в момента не мислим за неговото място в биосферата, защото той все още прилича на голяма сграда, дата център или на платки тук, на този плейн, но повече в момента се опитваме да разберем откъде произлиза креативността ни, защо сме значими, как добавяме стойност, как оцеляваме в ноосферата. И всъщност там започват първите диференциации, което е съвсем нормално. Добре, аз искам се върна пак на малко на базовото, защото нали, отидохме на почти теологично. Все пак ми е интересно там, пак на жабешките мускули и тези примери, за да като чистите опити да създадем, ако искаш, биологичен мокър живот, нали? Защо те се провалят, защо е толкова трудно и какъв е ръбън, режещия ръб на авангарда сега в момента на тази технология. Например, след като участва в разчитането на човешкия геном, Крейг Вентер, един страхотен предприемач и съвсем луд професор, той се опита да създаде синтетична клетка. Със сигурност създаде синтетична хромозома. Така. Създадена изцяло изначално. Там трудният момент е чисто физически да това принтираш. Това е позната хромозома, която просто технологично я сглобяваш. Той си измисли. Той си измисли. Това е авторска хромозома. Да, те си измислиха синтетичната хромозома. Те си измислиха дено. Тя не съществува в живия свят. Термина е деново. Наново създадено. От нищото все едно. А тя същите... Те са аминокиселини. Същ...
Нуклеотиди са по-скоро, но не съм абсолютно сигурен дали кодира някакви смислени гени или не ги кодира, но си е изградена от ДНК. Така че всъщност тя е бактериална, т.е. къса е, не е някаква гигантска и дълга като нашите, примерно ние по 1,4 милиметрови хромозоми в клетките ни, някои от дългите. Така че тя не е толкова голяма. Това, което е трудното в момента, е, че ние виждаме органичната материя през ключалка. През много тясна ключалка виждаме много малко от нея. И това не може да хванем всички data points едновременно. И ти, за да възпроизведеш нещо, трябва да имаш всичките му data points, за да го възпроизведеш изцяло. За да го възпроизведеш също, не може да го теоретизираш, ще кажеш, окей, добре, сега ще се смъкна до най-стрикния минимум, искам да направя нещо, което като го свърля в петри с захар, то се размножава. Въпросът е, че, примерно, ти когато се опитваш да имитираш човек и човешко съзнание, в най-стрикния му минимум правиш ChatGPT. Ето го примера, директен. ChatGPT е точно този опит, редукционистски опит, да сведеш чрез абсолютна редукция да стигнеш до най-малката единица, която може да ти произведе когнитивно изглеждаща behavior. Mm-hmm. Тоест, в случая... После да пуснеш на най-големия дейта център, който може да се... Да, да. Това е супер с датата и с данните, които ти ще... Защото оттам, нали, ще оставя идва от данните, не от процеса. Аз тук говоря с друго, не за... Не да се храни от данните, ами да го направиш за символичен подход. Не, но аналога беше такъв, че това, което е, правилно разбрах, че това, което е постигнал този човек с изкуствената хромозома. Изкуствената хромозома е същото, което сме постигнали с ChatGPT за съзнанието. Това точно беше аналогията. Да, точно така. То е много малък екстракция, едно пруф, че можеш нещо малко да направиш. За това в изкуствения живот, защото учените какво се опитват да направят? През повечето време върлуващата философска концепция е редукционизъм. Ти редуцираш нещо до абсолютно малко нещо и го възпроизвеждаш него. Това на всички вече ни е ясно, че не работи. Някакъв. Това не работи. За комплексни системи, адаптивни тотално не работи. Аз този разговор съм го имал с хора, които казват, добре, да, вие как не знаете как работи той изкуствен интелект? Там има еди колко си байта и вие може да отидете и да погледнете всеки байт, всяка клетка, нали всичко. Но те са толкова много, че... Това все едно да кажеш, че ако забиеш електрод във всеки невро, ще разбера какво си мислиш. Дори с ядромагнитен резонанс, може да го гледаш колкото искаш и нищо няма да разбереш. Да. За първи път се сблъскваме, когато искаме да възпроизведем от край до край нещо живо, се сблъскваме с emergent property, с емергентно свойство, да го възпроизведем него. Защото ние реално ние това се стремим да направим. Ако аз в момента се опитам да сложа 300 милиона клетки на едно място, аз искам те да станат цял орган и да функционират като орган, а не да са просто добре оплетен механичен сбор на тези структури. И до момента лимитациите от физически, които са най-елементарни, доставка на кислород, нутриенти, достатъчно софистицирани инструментариум, с който да го правиш с такава разделителна способност. Да. Това са си факти, които си стоят на масата, защото все още не сме добри в това. Все още, да не говорим, че ние нямаме манипулируемост на ниво клетка добра, в която да подреждаме примерно една след друга клетки или всичко останало. Това в механиката на нещата си е абсолютно валидно. Там предполагам, че прогресът е главоломен, нали? Защото всичко се миниатюризира и ще стане, ще виждаш го, не може да си представиш, ще там е някаква граница, която трябва която трябва да достигнем. Ще стане, но може би не до край. Защото нали, в един момент докъде ще може да стигаме? Няма да може да редим протеини в клетката или ако можем да редим или протеини... Като гледам как редим транзистори от атоми, верно? Да, неорганичната материя е друга бира. Гига скъпо, освен това. Това гигаскъпо е, но да произвеждаме чипове с лазери, които са там са някакви нанометри са пистите. Там отидох колко десетилетия и сега дори да си Китай с цялата мощност на китайската икономика не може да се научите да го правят, защото е толкова сложно. Освен че е сложно и скъпо и всички тези неща,
проблема ни все още е, че когато пипаме в живото, бъгваме повече, отколкото, нали, нарушаваме повече неща, отколкото да създаваме. Все още не сме минали това необозримо, необозримо препятствие. И просто възпроизвеждането на органична материя, ние в повечето случаи правим така, че се опитваме да направим нещо лесно и трудното да го оставим на нея. Тоест, ние ще се опитаме тук да те закрепим тебе, клетчице, и ще те оставим после ти да се размножиш. Но няма примерно ние да те размножаваме. Това е идеята, за това го правим. Ма това ли е идеята? Защото в случая, защото метода може да носи лимитацията със себе си. Това, че примерно ние пипаме твърде, се опитваме да пипаме минимално, изначално е родено от нашата идея, че ние не можем повече. И всъщност оставяме. Или че пипаме много комплексна система. Или че пипаме много комплексна система, защото не можем повече. И има малко елемент от научния метод, пипа едно, нали, за да нямаш runaway ефекти и да знаеш какво мериш. Разбира се. Но ако ще правим комплексна система, дали това наистина няма да ни доведе и лимитация на този метод? И всъщност затова парадигмата да правиш живи материали, на мен ми се иска да стои все повече, все повече, все повече на масата, за да може тя да налива други неща, като пари, хора, идеи и всякакви други работи, защото в случая ние още се опитваме да го правим по по-лесния начин. Ние винаги намираме по-енергийно ефективния начин. Правим процесори, а не правим невронни процесори за AI, което е очевидно, нали? Но го правим не защото не искаме, а защото не можем. Защото аз си спомням на Драцио на събитието, ти даде и много хубав пример с една таблица, даже съм си я извадил тук в бележките, с всъщност чисто от към перформанс. Енергийна ефективност. Енергийна ефективност и памет, и възможност за смятане, и всичките параметри, нали, ако сравниш мозъка на един плъх и един компютър, и мозъка на пуха е много, много по-ефикасен от всички параметри. Тоест, ние го правим не защото не искаме, а защото не можем и не знаем как. Точно така. Точно така. Това са бариерите. Погледнато от чисто информационно, ключалката от всякъде. Виждаме твърде малко, можем да пипаме твърде малко. Със сигурност сериозна иновация в инструментариума е нужна, но огромна и сериозна иновация е необходима и в интерпретирането на всички data points real time, които имаме, за да можем да репродуцираме нещо. Не си спомням, в квантовата физика имаше един дявол или демон на някой. Максуел с демон. Максуел, да, демона на Максуел. То е същото нещо, което все едно ти пречи да вземеш цялата информация от една система, за да можеш да я върнеш в по-ниско ентропично състояние. Да. По същия начин е и в нашия случай. Все още си имаме голям демон на Максуел в биологията, който все едно не ни позволява да видим всичко, да видим цялото нещо. Тоест, някакво аналогично, примерно, на състоянието на астрономията преди да има телескоп. Нали? И гледаш нещо там, въобще не разбираш какво се случва. Качи ли нагоре е по-лесно, отколкото надолу, нали? Чувал съм някъде, такова, че астрономите едва ли не знаят повече от... Разбира се, и най-лошото е, че в един момент ще се сблъскаме с нещо още по-лудичко, като квантовия свят, нали? Ако слезем достатъчно ниско. И даже ние още не сме напълно сигурни, преди да сме обединили нали, квантовата теория и по-класическите ни схващания. Да, и физиката, там, да, и физиката модел, бяга. Да. Да, там и физиката малко бяга, защото в един момент не сме много сигурни дали квантови свойства, както примерно в момента Пенроуз се опитва да докаже, че в туболиновите цилиндри, в аксоните на невроните всъщност става квантум тунелинг, който прави съзнанието. Това е лудата спекулация. Дори там на мокро, топло и на всякакви други неща протичат изолирани квантови процеси. Тоест, не сме даже напълно убедени колко квантовото поведение на всички тези, на цялата тая материя, с която си играем, има някакво отношение в нейния emergence. Добре, а къде сме като и предам с това да въобщиме за изкуствения живот? Аз имам един провокативен въпрос след това. Добре, след това но с това искам да го въобщим. Добре, къде сме чисто в момента, нали, чисто не индустриално, чисто технологично в момента, нали, в тази сфера, къде сме, какво можем, какво е най-впечатляващо и най-новото нещо, което можем в момента. Ами, за да не го слагам като някакви вау, като някакъв вау, по-скоро сме... Вау? По-скоро сме, в момента сме сантиметрични.
Тоест, нещата, които можем да репродуцираме, са на ниво сантиметри, малки mm-hmm. неща. И лошото е, че по-надолу е по-трудно и по-нагоре mm-hmm. е по-трудно. Тоест, за сега, примерно, можем да правим хубави 3D биопринтирани, например, структури, които са достатъчно малки, но и достатъчно големи, за да може да ги наблюдаваме. Так, какво значи клетка? Няколко клетки? Няколко милиона клетки. Няколко милиона примерно клетки. 30-40 милиона клетки може да ги вкараме в един невронен сфероид и този невронен сфероид да е жив примерно много месеци, да си пуснат всички аксони, да се свържат повечето клетки, да им бъде готино и да си останат там и той може да има някакви определени свойства, които ние да гледаме. Също важи за костна тъкан и за какво ли още не. Тоест, на такива нива сме добри за сега. Не можем да слезем много ниско, например, да си инженираме молекули, клетки, протеини и някакви малки неща. Или части от клетка. Или части от клетка, органели. Макар, че има доста хора се опитват да имитират някои доста важни органели. Например, както говорих за въглерод концентриращите механизми на водораслите, доста станфордски една станфордска група и от университета в Дюк например се опитват да създадат органела, който концентрира въглерода. Да, с амбиции да го направят по-ефикасен евентуално. Да, и да. Примерно да го слагат на някакви места и най-вече тяхната идея е всичките C4 фотосинтезиращи организми, като пшеницата и други неща, да им се сложи още и да стават гигантски пшеници, защото нали, то това... Е, това са ГМО дървета, да. Те тръстат много бързо. Да, но също и за хапване да стават, да. Нали? Да, тук ще отворя една скоба, защото като каза топката неврони и се сетих пак сега, докато четох малко преди да дойдем, гледах за историята на невронните мрежи и всъщност аз не знаех, ти може би знаеш, че перцептрона, което нали, това е една от най-базовата невронна мрежа. Перцептрона, да. Всъщност първите са били физически, имаше снимка на физически перцептрони с кабели, потенциометри, нали, една гигантска машина, аналогов перцептрон. Аз винаги съм си мислил, че, нали, че дигитално принципи аналог беше много впечатляващо и беше горе-долу, нали, като тази топка неврони. Точно така трябва да го изиграем и с невроните. Смисъл, ние трябва да трансформираме аналогова сложност и аналогова комплексност в дигитална, ако искаме да ги върнем в това. Да. Затова, примерно, в момента шорткамингите са, че сензорите са достатъчно големи, които да ги сенсват, полярността на сфероида и всички тези неща, които стоят и ни раздалечават се още от това, структурите, които правим да бъдат ползваеми в посоката, в която искаме да бъдат ползваеми, mm-hmm. защото бива супер, да. Тук като говориш за сензори, говориш за това да може на това топче от неврони да му закачим външни кабели и то да е полезно за нещо. Електроди, да. Нещо да стане полезно. То върши работа, безбройно много работа може да върши, може да бъде модел за Алцхаймер, може да бъде какво ли не, но примерно моята реална идея и посока е по-скоро... То да върши работата, която ние искаме да перформва когнитивна работа. Да, аз си го представя по-скоро го закача на един дрон и да намери точно един индивид там с оранжева коса и да се забие в него. Някакво такъв тип решение. По-голямо топче ще трябва. И може да е малко по-голямо. Аз един въпрос към тебе, като човек, който разбира и от биология, от еволюция, от всичко. Ние като хора явно сме наясно с силата на това да променяме другите организми, защото нали, изкуствена селекция, знаем дивата ябълка как изглежда, знаем ябълката във Фантастико как изглежда, да. Можем да направим стократно подобрение. И въпреки това никога не го правим върху хора. Ние някак си забраняваме, смятаме за неетично, неморално да подобряваме хора, било то с генно инженерство, било то чрез изкуствена селекция. Бъркаме ли или не, според теб? Не обсъждаме дали явно сме го взели това решение като човечество, като един организъм сме решили той не го правим, подобряваме ябълки, не и хора. Но видимо може да правим хората 100 пъти по-умни, 100 пъти по-силни, 100 пъти по-всичко, но избираме да не го правим. И това мене малко винаги ме бъгва, как така ти имаш силата да станеш 100 пъти по-умен, но си кажеш не, това не е морално. Как си го представяш? Две неща са тук според мен най-ключови. Първото е, това е морална останка от Втората световна война, така или иначе. Когато евгеничните принципи са били взети изцяло от Хитлер и от нацизма, в което те са искали да вдигнат една раса над други и всичко само е имало човешки експерименти, така или иначе. Това е първата
първото нещо, което ни кара да мислим така. И затова казвам, че е морална останка, която вече е на колко? Може би на 80 години. Да, да, травма си малко стои с човечеството. Факт е, че преди там 30-те години е било абсолютно на мода и се говорило за евгеника на всичките да, западни общества. Евгеника, нали, да. Вивисекции, всичко останало си е било на дневен ред. Това е първото. И второто, процеса, от който започваме сега, от нормален Homo sapiens, и искаме да го направим Homo superior, процеса ще е гнусен. Страдание, ще причини много страдание. Ужасяващо ще изглежда той, този процес. И в момента няма общ консенсус този гадно изглеждащ и ужасен процес, как да не е такъв. И затова, тъй като ние не знаем как да не е такъв, не го правим. А ние не знаем как да не е такъв и то да е купаят кобалт в Африка. Аз ще челенджна фундаментално тук, защото не е вярно, че не го правим. Първо, че той се случва естествено с изкуствената селекция, защото ако ти беше криво главата, нямаше да имаш дете сега. Ама това не е да, на... Това е много по-бавно, то сигурно и сялките се случва тук въпроса, отделно, че може да се направиш на стероиди. Отделно се забърза и чисто технологично. Един от, според мен, една от двигателите на това нещо, всичките тия смарт устройства ти нямаш, ти твоето също. Да, интерес тук, не, им преди тия, които ги носим. Аха. И сега всички събират някакви данни, да. всичко се смята и съответно това прави това бута перформанса адски много. И сега, примерно, като гледаш перформанса на спортистите, ми то е като положиш кривата и тя е доста така, има едно коленце нагоре. Да, защото... но това не нарушава тази бариера. Uh-huh. Това все още е отвън. Тоест, това е human augmentation, който е soft. Тоест, това е подобряване на човека по най-лекия начин, най-малкия начин. Защото ние на други места пшеницата сме я пипали от това да посеем нови семена, до това, че сме бъркали във всички гени, за да може тя то да храни в момент. Тя има някой начин, една така граница тази, в някакви вещества. Колкото е парадоксално. Другата значи... е вече на генетично ниво. Тоест, това са две граници, виждам. За мен е абсолютно, ще бъде абсолютно нормално и абсолютно необходимо да се правят модификации на човеци във всичките аспекти. Било то от генетични, клетъчни, тъканни, органи и всичко останало. Особено в процес на видообразуване, където ще има нови видове, това ще са другите нови видове също от тази палитра. Ако в момента, примерно през 2024, ние стартираме с Homo sapiens, който ние познаваме, който да, малко перформанса се различава, който има смарт-вотч, който има достъп до интернет, определено, но тези неща ще са малки различия на фона на огромните различия, които могат да влязат, ако пипнем по-надълбоко. Точно така, говорим за в пъти. Нали? Явно ябълките сме ги подобрили 100 пъти, а хората на Олимпиад сме ги подобрили с 3%. Има и друг момент, който е негативната селекция. Нали? Примерно, като за сега всички напреднали общества има така нещата фетална морфология, която гледат детето и гледат там дали всичко е наред. Сега не хващат всичко, но основни... Аз нали, смятам, че отдавна това нещо... Много проблеми се хващат. Да, даун, да. Примерно нохални там просветление и всичко останало. Абсолютно, но въобще даже не мисля как ще чистим недъзите ни. Тук става въпрос само как ще оптимизираме нагоре. Даже, тоест ние... ще промушим повечето технологии да си оправяме недостатъците и патологиите, ще ги промушим така ще изглеждат. Примерно ще направим бъбрек, за да лекуваме бъбречна недостатъчност, или ще направим черен дроб за някаква примерно, не знам, хепатална патология. Но реално така ще стане бейс минимума, в който нали, всички ще са сравнително здрави, може би. Но всичко нагоре, в което ние ще подобряваме човека и ще го правим Homo superior от Homo sapiens, ще бъде, според мен, доста... ще стане мейнстрим след едно столетие от всякъде. С медицински, т.е. минавайки бариерата на... Минавайки бариерата. Минавайки бариерата... За тези, които ни слушате, не ни гледат, бариерата е на тялото, кожата, т.е. влияйки директно да, върху органичната... Ще си влезем и в гените, и в мозъците, и в органите по съвсем натурален начин. Абсолютно, да.
влизам в гените, mm-hmm. правя си каквото си искам, нали? Както е мемето. За сега. Не, не, то не е баш така, защото не можеш да си свалиш нов фърмуер. Смисъл, може да си сложиш само, че той ще е на потомството ти. Нали? Не се знае. В смисъл, като почнем да правим и синтетични гени, които да, нови, да носят вече нови качества. Да, или там епигенетика, т.е. да си включваме някакви неща, които са вече са там всъщност. Но тук говорим за 2200 и някоя някакси. И той извън ще стане и 50. Страхотно, да, е още няколко мен това, аз така пред, мислих да, завърш, да завършваме, но то някакси естествено стана, така че, да. Така, че да, да, да е една много бърза картина за примерно след 100 години. Предполагам, че доста фантастика си изчел, така че... Със сигурност, да, да, то е неизбежно. Ами, 100 години ми се струва, че много когнитивно доста ще сме си поеволюирали. Надявам се да сме станали по-малко свирепи, докато сме конкурентни, т.е. да се конкурираме възпитано. Доста милиони години има. Надявам да пребориш. Се. Тук това, казвам, това е идеала ми по-скоро. Защото аз вярвам в конкуренцията, но вярвам в възпитаната конкуренция. И със сигурност ще сме тотално обърнали пирамидата на добавена стойност. Добавената стойност, нещото, което е ценно в цялата система, няма да е това, което е ценно сега. Това ще е най-вероятно, защото сме докарали нов вид на площадката, в пясъчника, и то е AI, и всякакви деривативи негови, както и всякакви наши деривативи. Тоест ще бъде една широка бленда между органично и изкуствено съзнание, които общо са под чадъра на изкуствен живот. И в тази широка бленда ще сме обърнали изцяло това, което носи стойност. Това в най-общ смисъл. Защото в момента нещата, които носят стойност, имат характеристиката, която имат в момента, заради субстрата, с който работим, заради това, че имаме примерно все още трудности да въвеждаме информация през телефони, или имаме някакви пространствени трудности да бъдем на различни места. Ей, тези неща ще сме ги подобрили, и най-ценните неща няма да са тези, които са сега. И затова ще бъде изцяло обърнато всичко, изобщо няма да може да го познаем. Нали, сега ценим различни неща, тогава ще са доста. И ние сега ценим неща, които и в 20 век са ги целяли. И в Бел Епок, в Франция през 1890 са ги ценяли като време и някакви други неща. Тогава ще е доста по-различно. Интересно, много съм любопитен. Да видим. Благодаря, Спас, този разговор беше наистина много интересен. Удоволствието е мое. И аз благодаря.